От около седмица усилен труд кипи в центъра на Смолян. Изцяло се подменят тротуарите и от двете страни на пътните платна на централния булевард България, а самите платна се подготвят за преасфалтиране. Тротуарите се ремонтират от Дружба до Лидъл. Се асфалтира частично, не всички. Се асфалтира от Младежкия дом до граница. Булевард България в централната част на Смолян не е преасфалтиран цялостно от години. Сега частичната рехабилитация се прави в рамките на проект за ремонт на улици и пътища на територията на община Смолян, средствата за който бяха отпуснати с министерско постановление още в края на миналата година. Ремонтът включва и полагане на нов асфалт на локалното платно в центъра. Заради преасфалтирането на локалното платно, днес то беше затворено за движение. Ремонтът създаде известно неудобство на хората. Той всеки ремонт създава известни неудобства, обаче в крайна сметка трябва да се направи, нали, по някое време. Все пак, така че има известни неудобства, но не е толкова страшно. Смятате, че ще стане хубаво, правят тротуари, асфалтират? Поне с тази идея се прави, мисля, че ще стане, да, като гледам. Това, което е направено до момента, мисля, че да. В следващите дни предстои полагането на нов асфалт и в участъка от самия булевард. Сега Сълча неделя се затваря и ще бъде асфалтиран. Стига да не вали и да няма някакви форс-мажорни обстоятелства, да уточни заместник кметът Марияна Цекова.